от Анелия за дядо ми Меко, който е тежко болен. Като иска да му каже, че винаги ще бъде до него дори и на небето: обичам те. Боже, помогни ми, защо точно дядо ми наказа? Цял живот за всички добро е правил. Чуждите внуци като свои обичаше, а днес от болка очите си затваря. Не ми вземай, дядо ми, Господи, още. Кой ще ме чака на прага посред нощите? Кой ще ме прегърне, когато светът ме предаде? Кой ще нарече името ми с любов? Че жените не плачат, но тази вечер аз плача като дете, защото виждам как дядо ми страда и си отива. И душата ми се къса на парчета. Умирам, умирам. Да можех болката му да взема в себе си, да легна аз на неговото място и аз да умирам. Само той да отвори очи и да каже: тук съм, не плачи. Боже, чуй ме, няма по-тежка присъда от това да гледам дядо ми безсилен и да не мога да му помогна. Тогава и най-силният човек пада на колене. Сълзите ми стават по-тежки от камъни. Не искам богатство, не искам и дом. Искам само дядо ми да стане и да каже: добре съм, но съдбата мълчи, а сърцето ми крещи и всяка негова болка в мен като нож кърви. Хората казват: бъди силен! Как да бъда силен, когато дядо ми страда? Как да се усмихвам, когато очите му са пълни със сълзи? Как да спя, когато той не може да заспи от болка? Ти ме научи да ходя, ти ме научи да обичам и да прощавам. А днес аз стоя пред теб безсилен, с празни ръце и с чупена душа. Ако можех, бих дал годините си за теб. Бих дал усмивката си, мечтите си, живота си. Защото човек може без пари, без приятели, без богатство, но без близките си сърцето му става сираче, дори да е жив.